Здравей, България! Здравейте, българи! Днес ще се случи много важен разговор и се надявам този разговор да стигне до всеки един българин, защото днес се пише история и всички ние участваме в тази история. Аз сега изключително много се вълнувам, защото до мен е Ивайло Мартинов. Това е първия българин, участник в специалната военна операция. И днес, за да знаем, че има българи, които днес се сражават и отстояват истината, отстояват правото на живот и се борят с новия фашизъм, който посяха САЩ в Украйна. Аз се гордея като българка, че наш сънародник е направил такава голяма крачка, защото това е много сериозно решение. И, Вайло, искам да попитам как реши, да разкажеш твоя път, как се реши на такава голяма крачка? Като започна специалната военна операция, аз живеех в Холандия и реших веднага, нали? Обаче се оказа, че не приемат чужденци, още повече от натовски държави. Тогава живях 2 години в Холандия. Построих къща на Филипините, преместих се там. 10 месеца там живях и един приятел от Москва миналата година вика, вече дава туристически визи за 2 седмици по интернет. Беше говорил с военното окръжие в Москва, т.е. чакахме да дойде, всичко беше уредил. И така, от летището направо на война. Ти спестяваш, ти говориш като мъж, като военен човек, достатъчно скромно. Обаче аз си представям като момиче, например, лежа през нощта и в мен озрява идеята. Това е нещо като порив в сърцето. Как получаваш тази вътрешна увереност, че ти трябва да дойдеш тук, че трябва да встъпиш, нали, в руската армия и да защитаваш нашите братя, които едно време някога са ни освободили от османците? Това е първото, нали, че все пак имаме дълг. Макар че президент Радев казва, че са воювали украинци и финландци, дето са били част от руската армия. И нека си забравя руснаците, които са били основната част от руско-турската война. Второто, значи, освен като дълг, имам много приятели руснаци. Най-интересното, не като дълг, а просто, ако съм имал съмнения, на Филипините живеех на един остров. Там няма здравеопазване, няма нищо. Тък му викам, сега ще пускам визата вечерта. Обаче съм заспал и изведнъж се събуждам, болка в корема страшна. И защото там имам магазин, продавачки, слизам в магазина, отварям го 2 часа през нощта. Някакви хапчета взех. Слава Богу, размина се. И аз сутринта си викам, ако беше апандисит, аз сега нямаше да се събуда. Този човек може да умре независимо къде. Въпросът е да оставиш нещо след себе си. Нали, нашите българи, за съжаление, там умират като наркомани в Амстердам. Особено много. Умират по улиците, безсмислено, по пътищата. А тук въпросът е повече цивилизационен избор. Цивилизационен избор. Или си с уния, които никога не са изчезвали от Украйна, фашистите, или си против тях. Защото ако сега не си против тях, след 3 поколения, ще е много по-трудно. И много е важно сега да кажем, че нашия разговор се случва на брега на морето. Само че в болница, ето ти си в количка, имаш ранение в крака. Да. Слава Богу, че си цял. Господ е запазил. Чист късмет. Как се случи ранението? Просто и самата случка е интересна, не за друго.
Значи това се случва някъде си, няма да казваме къде. Почти на линията На бойно съприкосновение. на фронта. Тръгваме ние да сменяме хората, които са там. Ротация. В същия момент наш там загинал пращат 4 човека да го пренесат обратно, нали, близките чакат човещина. Засичат ги украинските дронове и те го оставят. Бягат, ние с тях се срещаме, нали, криеме се там по блиндажите. Те се прибират, защото оставят го, няма изход. И така, ние 3 дни там се мотаваме по блиндажите, криеме се, стрелят по нас. Но война. И в един момент решават украинците, защото за тях нищо свято няма. Че той е починалия, загиналия, защото, да кажа. Някой все пак ще го прибере. И минират дистанционно с тия лепески около него. Тях няма нищо човешко. Тоест те минират загиналия боец, да, минират труп. Те го минират с ураган, има специални снаряди, те се пълнат с тия мини, изстрелват се и те се разпръскват около... Тия ураган, те са натовско производство? Не, руски. Руски. Руски, те имат много руски системи. И фактически се разпръскват мините на... То се взривява във въздуха и мините се разпръскват и се казва дистанционно миниране. Ние, ако сме, никога не бихме го направили. С починали, той вече не е войник, той не е опасен за никого. Нормално, по-християнски е да се върне на семейството, да го погребат. И ние минаваме покрай него, там ни беше пътя. Всъщност, преди него, да разказваме подробности, смисъл, минаваме покрай него и 2 души настъпваме на тия мини. Тоест другия 15 минути преди мене, защото се разделихме на 2 групи. И той се скри в едно помещение. Тоест това е буклука се фърля и отгоре той е замаскиран. С едни клончета, тъй като това дърво е такива, отгоре. Там ние му казахме първа помощ и тръгнахме. Тогава аз. Просто Господ ме спаси, че в този момент не ме забелязах. Пълзях около 100 метра. Скрих се при него, веднага дойде евакуацията. Една нощ изкарахме в един блиндаж, в който се чака вече линейката импровизираната. Изкарахме там през нощта, обаче вече обезболяващ и санитар с нас, нали. И оттам така, до тук вече. Каква ти беше първата мисъл в този момент? Нали, смисъл, когато настъпваш и разбираш, че... И като настъпваш, чуваш един звук, виждаш светлина такава. Първо, няма мисъл. Хвърляш всичко от тебе, взимаш радиостанцията, докладваш, че си ранен, че се връщаш назад и действаш машинално. Там няма какво да мислиш. Ако седнеш да мислиш, лоша работа. Само машинално. Мислите се появиха после, нали, ако беше така, ако беше иначе. Аз както пълзях, нали, ако с тялото бях натиснал мина, какво ще да стане. Това идва след 2 седмици, 3. Това наистина е чудо, понеже, нали, както разказваш, че е било минирано, това, че си останал жив, може да благодарим на Господ. Само на Господ, защото там винаги имат техните дронове, следят. Просто в този момент дрон нямаше. А преди това се е случвало, примерно танк, дрона ни вижда, почва да стреля с танк, снаряд е падал на 10 метра зад мене. Като огромен късмет. Той като се взриви танка и всичките шрапнели отиват напред. И ако падне 50 метра преди тебе, край, пред тебе. Ако падне зад тебе, добре, защото отива в тая посока. Но ти това не го виждаш, в смисъл, чуваш вече. Чуваш като изстрелват и като падне вече. В смисъл да кажем, че не е страшно, защото нямаш време да се оплашиш.
Така. Това е. Горе-долу. С служивците аз забравих да попитам, когато пристигаш тук, когато вече си взел това решение, когато разбират, че си българин, каква е реакцията? Тоест, как те посрещнаха? В смисъл, даже ние бяхме там, имаше узбекистанци, таджикистанци, там от бившия Съветски съюз. И седиме с едни руснаци, си говориме. И те идват, момчета, да пият. Не помня, пушахме ли там, какво беше. Един руснак вика, ни руски идут. Аз сам ни руски. Тоест, приемат ми по-добре от много. Самия факт, че си дошъл, даже тук има един, това ще дойде доброволец, дед като ме видя и вика, нали, нас ни носят на носилки тук. Вика, какво става, нещо трябва ли ти такова? Викам, нищо ми трябва, доктор, не ми трябва да. Ако ти трябва, аз съм доброволец, викам, добре, вика, ти от кой край си? Викам, аз съм от България. То ми стиска ръката, благодаря. Викам, чакай, човек. Отношението е прекрасно. Братско. Братско. Ето ние оттам почнахме, че затова е важно за България у нас да знаят как по порива на сърцето човек се решава на така крачка. Аз не знам как, например, семейството как е реагирало, близки, роднини. Сегашната ми жена е филипинка. Аз викам, ще ходя да поработя в Русия. Тя вика, що сега се из тук, каквото? Викам, дават хубави пари, аз ще ходя. Тя вика, добре. Дъщеря ми и малката е на 15 години в България. Викам, аз заминавам за Русия да поработа. Известно време няма да се чуваме. Вика, добре, когато такова смисъл там, понеже с издръжката. Не? Аз не плащам издръжка, аз си пращам пари колкото искам. С бившата ми жена така сме се разбрали. Колкото мога, колкото искам. И викам, мога да се забавят издръжките, защото сега заминавам за Русия да видя ни преводи и такова. Тя вика, няма проблем, баща ми, обаждай се. И аз стигнах такова, дъщеря ми вече разбра. А ти не им казал, от начало ти им казал, че да поработя. Да бачкам там нещо си, то пак е работа. И обаче с жена ми, с филипинката, по-сложно, защото отидохме в Москва, отидохме едно място, де си чакаме разпределението, там има интернет, Wi-Fi, говориме си, нали. Викам, да, сега чакаме разпределение, това, онова. Вече отиваме в новите територии, там интернет няма седмица-две. Тя вика, ти нещо да се ожени там в Русия. И аз вече, какво да кажа? Тя ревнува, викам, не, ама съм на война, бе ти, викаме. И така, не знаеше, че отивам, в Русия, не знаеше точно това работа. Ти си решил да ни им кажеш да не се вълнуват. Ами да, аз така и така щях да тръгна, просто щеше да има такива драми. Вие жените обичате да поревете, ние се стараем да не ревеме и така. То благодарение на вас ние живеем в мир, обаче вие докато сте там, наистина там тече истинска война и исках да питам, срещал ли си лице в лице представители на въоръжените сили на Украйна? Чак лице в лице не, ама това било там 400-500 метра. По това, което разказа за как си получил ранението, каза една фраза, те нямат нищо свято, че си позволят да минират загинал боец, фактически да се изгаврят с труп, за да убият още, нали, както те правят разчет, да убият още хора. Тоест, как се обясняваш такава мотивация? Да, даже те не спазват правила за водене на война. Да убият колкото се може повече руснаци. Това е тяхната цел, според мен. Защото ние как сега? Ние, примерно, взимаме един блиндаж,
Там влизат 2-3 души, тук никакви тайни не издаваме. И минираме по посока на противника, нали, с противопехотни мини, просто ги хвърляме. Там е трева, те си падат там, вече се активират се и обикновено те като идват, ако някой настъпи, то, ако е жив, се връща обратно, нали, пълзи обратно. Другия, който е с него, ако са двама, и той се връща, защото и никой не ги закача. Този човек вече без един крак или без... Никой... Той вече не е интересен за смисъл, не е опасен за никого. Ако са трима, вече двамата продължават или там си решават, могат да се върнат с него. Ако продължат вече тия здравите, да. Но това ранение никой не го... Камо ли загинал там, почина. Кой да се занимава? Нека си го прибират. Те обикновено успяват да ги прибират, защото ние вървиме напред и те ги оставят. А виждал ли си случаи лично ти от тях да се предават в плен? Виждал съм и от тях, и от нас. От нас са обикновено тия узбекистанци, таджикистанци, хора, които са се объркали тотално. Тоест на тях им трябва руско гражданство и затова отиват на война. Те не знаят в един момент, макар че здрави не се предават. Предават се ранени. Това трябва да кажем, нали? А от тях се предават всякакви хора, особено напоследък. Тия мобилизираните, те не могат да се предадат, защото те стрелят по тях. Отзад? Стрелят по тях, ако тръгнат да се предават. Да. Това така наречените заградотряди. Да, дето значи ги имат. Това не е как... както наричат това, че било руска пропаганда. Не. Тоест, значи, весело стрелят по свои бойци, за да не се предадат. Да, в момента, в който той се предаде, нали, някой го води. Най-безопасно е да го води наш коптер. Обаче не винаги има. Тогава го води войник и зависи как се предава. В момента, в който видят, отгоре дават координатите и започват да стрелят. За да не се предаде. За да не се предаде и за другите да не се предават. Тоест, пример, че ако се предадеш, нали, ние ще убием. А това е много сложно. Те сигурно щеха се предадат много по-рано. Сега зачестиха случаите, именно както ти каза, заради мобилизацията. Всички сме свидетели, особено в Одеса е изключително жестока. Много случаи как просто хващат човека на улицата и го хвърлят като животно в колата. И съответно след това той без никакво право на глас е хвърлен на фронта. Съответно това не е мотивация, нали, човек, който отива да защитава родината си. Това е просто като разходен материал, който в печката на войната се хвърлят. В смисъл, те не знаят колко лоша услуга си правят. Първо, един човек, за да отиде, трябва да е физически здрав. Не е Рамбо, но здрав. Например, един пехотинец носи бронежилетка 6-7 кг, автомат 4 кг, 11-12 пълнителя с патрони още 5 кг и раница, която е между 30 и 50 кг. И трябва да мине 4 км 5 пеша. Трябва да тича, ако има поле. Тия лесопосадките, деца, те отдавна ги няма. Мисля, всичко е свалено. Така че не са, кой знае какво прикритие, трябва да се движиш бързо. Хващаш ти един човек на улицата. Първо, той няма мотивация. Второ, не е сигурно, че той е физически здрав. И ти го хвърляш напред с един автомат и 2 пълнителя. И половин литър вода там някъде. Бронежилетка, ако има. Какво очакваш от този човек? Той или се предава, или умира. Най-често умира, защото те не знаят нито как да се крият, нито... Макар че Господ, на първо място е Господ да те пази.
Колкото и да се криеш, ти не знаеш нито откъде стрелят, нито с какво стрелят. Ако видиш някой срещу тебе вече, да, но те обстрелват като нас с миномети, с танкове, нали, пускат отгоре гранати с тия коптерите. Това вече само Господ да те пази. Такива хора, паниката абсолютно, нали, вече пречи. А тъй като са на сила доведените, са паникьори всичките. И като се панират там, те предават и другите. В смисъл, нашите го виждат тук, той вместо да се върне в неговия блиндаж или да бяга в обратна посока, то паниката влиза там, дето са другите, в другия блиндаж. Просто го проследяват. Правят си много лоша услуга и това, че аз 18 годишните сега ги... Е ясно, че там вече мъжете са на свършване. Мъжката част. Много хора ще се изненадат, например, в Херсон. Там тия кринки, дето прословутите минават. Да. Там мазетата са пълни с украинци и полски наемници. Полски наемници? Да, там много. Там са хиляди, просто никой не ги извадил от там. Просто в мазета на къщите са пълни догоре. И това, че някой си говори 1000 души загинали и 5000 безследно изчезнали, това са глупости, всички са там. Просто никой не ги извадил от там. Нито нашите ги вадат, нито пък те могат да дойдат да ги извадят. Немниците никой не ги иска, но не се показват, но Полша и Франция ще се изненадат колко граждани ще се върнат така в чували. Тежък разговор. Ти като човек, който с очите си вижда войната, за която всички говорим, понеже нашите противници много изкусно използват лъжите, всичко, което не отговаря на техния дневен ред, се нарича руска пропаганда и така нататък. Да. Ти си човек, който участваш в военните действия, който защитава правото на Русия да бъде суверенна, независима. Русия защитава своите граждани, които са под обстрел. Имам предвид в Донбас, ежедневни обстрели и така нататък. Сега си позволяват, нали, по новите региони да удрят. Твоето мнение, защо се случи тази война и кой иска тази война? Войната иска, естествено, Европа и Щатите, то е ясно. Дори сега тия глупости ония ден вчера с Саудитска Арабия, дето си говорят там, това няма да стане. С едномесечното примирие. Те не искат мир, те искат да се прегрупират и да ги въоръжат. Като миналия път да излъжат. Да, как се случва така, че Тръмп каза, ако спрете за един месец, ние ще подновиме доставките на оръжие. Ние мир ли търсиме или война? Ако търсиме мира, за какво са ви доставките на оръжие? В смисъл, вече Русия не се хваща, надяваме се на такива. Защо Русия е най-голямата по територия страна, най-богатата на полезни изкопаеми и живеят 147 милиона души в нея. Третата и четвъртата страни по територия са еднакви, живеят 3 милиарда души. Всичко е за ресурсите. Като цяло, щатите като ресурси имат нефт и това, как се казва, газ. Втечнения. Втечнения газ, да. Дето и сами си закриват там, защото е опасен за екологията. И що нямаше война при Елцин, защото идваха и си взимаха каквото им трябва. Без пари. А сега трябва да се плаща, а пък икономически на никой не му е изгодно. И са решили по такъв начин. Целта беше да дестабилизират властта в Русия. Не им се получи? Не се получава, защото като си живял в Русия 90-те години, аз не съм живял тогава, но знам от приятели. И знаеш каква мизерия е било. И изведнъж държавата върви нагоре и нагоре. Никой не иска да смея. Едно нещо като върви добре, никой не иска да го смея. Колата като не се чупи, никой не я кара на ремонт. Тоест,
те не простиха на Русия, че след разпадането на Съветския съюз тя се дигна и започна да се развива. Да, тях им беше Русия най-изгодна като приелци. Да получаваш всичко за жълти стотинки и да икономиките да върват на Запад и в Щатите. Руснаците, дето викаме ние кучета ги ели. И затова тръгна цялата работа. Най-голямата държава от бившия Съветски съюз, Украйна. Там винаги е имало фашизъм, който дори и след Втората световна война, Сталин там 8 години след това човека, каквото могъл направил. След това Хрущов, той си е украинец. И мисля, че един от последните украински фашисти, осъден в Москва, 1980 година е вече разобличен. Тоест, тия хора са живяли и са възпитавали фашисти. Тоест, това е подготвяно отдавна като стратегия за възраждане на фашизма. Да. Не се поддава на обяснение. Даже това, което разказа за ранението, как можеш да минираш тяло на загинал човек, за да убиеш още хора. При него идват 4 човека, по принцип не са въоръжени. Обаче вече са въоръжени, носят преди даже и бронежилетки не са носили. Защото е възпитано, нали, човек като е загинал, идват с една носилка 4 човека, качват го и го отнасят. Сега вече са въоръжени и с бронежилетки, защото не позволяват. Точно това правят. Но даже и да е въоръжен с един автомат, жилетката от този човек за кого е опасен. Те идват с носилката и се вижда, че тия хора ще евакуират някого. Или ранен, или загинал. Обаче целта е да се убиват повече руснаци. Това им е втълпено, това им е заповед. Сигурно е заповед, не знам. За щастие да съм бил от тази страна. Но като идея аз не виждам друг смисъл в цялата работа. Никой не е победил ядрена държава, и то най-голямата, нито. И след като Русия, нали, влезе, истанбулските преговори, ако някой не искаше да убива руснаци и украинци, защото и те славяни. И най-интересното е, че най-добрите им войници са рускоговорящи. Тия деца от западните части, те са в Германия, там се крият. Тоест убиват местните руснаци и другите руснаци. Това е целта. Али така си мисля. Просто не виждам друга цел. Целта е да се дестабилизира Русия, да дойде нов президент като Елцин, да им позволи да грабят. Никой не иска богата Русия. Никой не иска силна. Тя не купува нищо реално. Тоест тя си произвежда всичко. Сега гледаме толкова санкции, нали, и такова. Питат хората, аз допреди това не съм ходил в магазини, сега тук както съм в болницата. Даже един приятел от Москва ми праща, там пише лютеница, кьопово. То се произвежда в Русия по същите технологии. Тоест те си произвеждат всичко. Има някакви там високотехнологични неща, дето не ги произвеждат за сега, но без тях може да се живее. Санкциите не работят. Нищо такова. Те се надяваха да сломат всичко, да махнат Путин, да дойде един такъв Навални, примерно. И да им дава кой каквото си поиска. За без пари. Няма как да стане. Те руснаците хора дали на света култура и писатели, и философи. Те не са толкова прост народ, като други, да кажем. Които като нас си дават всичко за без пари. Да си го кажем. Нас се опитват също много време да ни облъчват, да ни излъжат, ама тук трябва да си кажем все пак, че колкото и да лъжат в България, нали, защото аз като журналист гледам медиите, нали, как пишат агресията на Русия,
Путин нападна Украйна, нали, това са в гнездва, нали, изпраща като сигнали в главите на хората, обаче у нас не вярват. Аз не мога да не те питам, обаче за този момент, ето ти казах, че не си струва да вярваме на Тръмп. Аз си мисля, че у нас в България го разбират добре това нещо. Ние също не сме прост народ. Обаче постоянно се повдигат разговори за изпращане на миротворци, на европейски контингент в Украйна. Ето ти каза за това прегрупиране, че те искат сега 30 дена, нали, да се изкопчат, за да могат да се прегрупират. Това е целта. И да се въоръжат, защото от тях им свършва всичко. Значи ако, ако не, според мене, както аз виждам нещата, ако не ги, сега, ако не им доставят оръжие, може би 2 месеца и Украина капитулира. Ако им доставят 6 месеца, просто повече хора ще умрат. Това е. И от двете страни. Това е факт. По повод тези... можем ли да се притесняваме реално, че Европа ще бъде накарана да изпраща войски? Аз не вярвам в случая с България, ако кажа да изпращат български контингент, че наши българи могат да бъдат изпратени срещу нашата освободителка Русия. Те европейските политици са като Зеленски малко. Сутрин говорят едно, вечер друго. Доскоро там говореше Урсула, че ще пращат. Днеска ли четох с нощи ли Марк Рют е казал, че може и да не пращат, че може да стане без миротворци. А утре не знаем какво ще стане. Те самите сега не знаят как да реагират. Значи за НАТО войната свърши. НАТО губи войната. Това е ясно. Сега те се чуват как да се измъкнат, да имат очи. И си измислят разни такива неща. Искат да се правят на миротворци, понеже наистина звучи странно. Ние искаме да сме миротворци, пък хайде да пращаме оръжие и хайде да пращаме военен контингент. Някакси не звучи. Не е логично. Логичното е, че искат продължение. Просто сега в момента, сутринта пак в Одеса кораб, нашите са го... То сега, да кажем, голяма част от оръжието, което пристига, не стига до фронта. Ако има примирие и нашите не стрелят от въздуха, съвсем спокойно могат да си докарат оръжието до фронта. Това е целта. Въобще не е целта да президента наложил най-много санкции на Русия е Тръмп. Първите джавелини, там тия... Важно уточнение, да. Така че Тръмп не му пука за Русия въобще, нито за Украйна, нито за хората. Той е бизнесмен. А как мислиш, той сега защо го прави това? Спектакъл ли е? Или иска да се покаже миротворец, да си изпере имиджа? Понеже наистина това, което казваш, е така. Тръмп е президента, наложил най-много санкции. Сега изведнъж казва, аз искам да говоря с Русия, Зеленски въобще не го слушам. Той иска да изнуди Русия да му дадат полезни изкопаеми. Бизнес подход. Да. Те имат 35 трилиона дълг или колко там. То трябва един ден да се връща, макар че ако не го върнат, какво ще стане нищо. Тоест те воюват за пари, за чужди блага, богатства, а Русия воюва за своето си, за справедливост, за хората си. Да, не може. Значи, пак ще дам един пример от Филипините, един ден си чета интернет. Се казва, че Съединените щати дължат на Филипините 47 милиарда долара. И като си минал, аз там живея на един остров, дето пак живеят бедно, но риба има, всичко има, нали. Като си ходя в Манила, примерно, гледаш как хората спят по улиците, колко бездомни има, гладни. Как тия богатите дължат на бедните? Значи вие, за да си опазите американския начин на живот, крадете от другите, за да може там Джон с Мелинда да имат къща, вила, 2 коли, яхта. Защото ако им вземеш нещо, ако ги ограничиш, те ще протестират. Тоест,
едни трябва да живеят богато за сметка на бедните. Филипините, не кой знае коя държава. Сега отделно 1 трилион там, нали, на китайците, айде там. Китай е първа икономика в света вече. Ама от най-бедните държави на тях да дължиш пари. Те грабят откъдето и колкото могат. Както и Европа, тя винаги е живяла така. Колонии. Ако нямат колонии, Европа загива. Пак като живее в Германия, си говориме. Викам, бе, тя Германия пък как е живяла, като ви гледам какви сте смотани всичките, без колонии. Пускам Google, оказваше, че Германия имала 146 или 164 колонии през малката си история. Обаче как влизат, 3 месеца ограбват всичко и остават колонията. След това друга. През това време първата се е възстановила, понатрупали са, пак влизат, пак ограбват всичко. Те не са като англичаните 3 века, 5 века, те набързо ограбват всичко. Така е живяла Германия, се оказа. Аз винаги съм мислил, че Германия никога не е имала колонии. Те няма как, Европа няма ресурси. Това, че плашеха едно време, че ще ли да изтеглят и изтеглиха BMW, Volkswagen. Нали трябва желязо да го произведеш, нали трябва алуминий, нали трябва изтеглете си ги. Отделно глупостта, нали трябва пазар. Те си изгубиха огромни пазари в Русия. А Русия си кара, аз гледам тук новите москвичи, лади. Аз не съм специалист по колите, шофьор съм. Мене една кола или работи, или не работи. Там си има сервис. Нова кола, дори да е москвич, караш си я там, новите москвичи, говорим, аз тук видях за пръв път. Ще изкара 10 години, колко ти трябва на тебе. При тая цена не ти трябва нито BMW, нито Мерцедес, да кажа. Така че Русия не сломима, ама те са го разбраха. А как мислиш, понеже не можем да си говорим за примирие, виждаме, че се опитват отново да излъжат. Как мислиш, ти като каза, че НАТО загуби войната, ние, имам предвид България, имаме ли шанс да излезем от НАТО? Понеже аз тук длъжна съм да напомня от уважение към всеки един българин, който е излизал на протести. Не искам да кажа, че от началото на специалната военна операция в България масови протести. Един от най-големите беше 50 града. Излязаха срещу доставките на оръжия. И ни казваме, ние не искаме да даваме оръжия, с които да се убиват потомците на онези наши освободители. Ето 147 години освобождение отбелязахме. Значи не чак такова огромно време, но трагедията нашата тогава е била огромна и Русия ни идва на помощ. Съответно, ние не можем да участваме в тази война. Единствено можем да участваме в подкрепа на Русия. Както ти каза, исторически дълг. Историческия дълг, извинявай, малко отстъпва вече пред банковия кредит. Имах една приятелка от Казанлък, тя се работи там в завода за снарядите. Въоръжения. Да. Ако подпишеш договор за работа, 8000 лева ти дават безвъзмездни. 8000 лева. Заплата там около 4-5 хиляди лева. И Казанлък от един такъв град, дето с затихващи функции, дето казваха, сега вече скъп град. Също и с Сопот, сигурно, не съм сигурен. И тия кредити, както хората ги натиснаха, то въобще не се замисля за кого ги прави тия снаряди. Те кого ще убиват тия снаряди. Той мисли, че взима 4005 заплата, взела едни 8000, покрила борчовете по банките и хората не се замислят всъщност какво правят. А по повод на протестите, 50 града, огромен протест, хубаво и оръжията, както се изпращат, продължават. Да. Тук вече аз имам една идея, дето съм я казвал много пъти. Даже ония ден чета, един човек, не го познавам, там в една група в Телеграм,
щял да прави той русофилска партия. Спрете се вече. Колкото повече се разединяваме, толкова просто тия 50 града, всичките тия хора, дето протестират, ако гласуват за една партия, патриотична, русофилска, която те ще управляват държавата. Тогава ще спрат и доставките на оръжие. Може да оставяме и на Русия, даже може да излезем и от НАТО. Да излезем от НАТО, базите да поканим руски. Да, и да не влизаме в Шенген, нали, там вече не разбирам. Аз съм против, защото съм против. Обичам българския лев, но не съм икономист, не разбирам. Но хубаво е да имаш достоинство и най-важният довод е, че англичаните не приеха еврото на времето, даже излязоха от Евросъюза. Сигурно имат причини. Те са хитри. Те са хитри. Това е единствения шанс. Русофилите да се обединят и да вземат властта по законен начин. В смисъл с избори. Макар, че в Румъния сега виждаме, че кандидат за президент не го допускат до избори. Да, обвинението, да напомним, връзки с Русия. Да. Всичко, което не им изнася, е свързано с Русия. Да, пък то се оказа, че преди това работил в някакви там тайни служби и така нататък на Румъния. Въпросът е, че има закон, има конституция, който казва, ако не си осъждан, ако си на толкова години, както е в България, 40 години минимална възраст, роден в България, нямаш друго гражданство, ти имаш право да се кандидатираш за президент. В Румъния също има такива закони, има изборен закон. Той не нарушава нищо, обаче Конституционният съд казва не. Нашата демокрация, такава европейската. Нали, затова са законите. Ако не ги спазваме, вече нещата стават... В един момент ще станат неконтролируеми. Днеска ще изгониме президента, кандидат-президента, ще му забраниме. Утре ще се случи нещо друго и в един момент този народ ще му писне. И ще вземе властта по насилствения начин. Защото и в България гледам приятели познати, кола на кредит, къща на кредит. Всичко му е на кредит. Отделно теглят бързи кредити за какви ли не глупости. И като вземат заплати, почват да връщат кредити. Да, така ги държат в подчинение, защото този човек въобще няма да излезе на никакъв протест. Той за да отиде на протест ще изгуби 2 часа, а потом може да му падне нещо, както казах едно време, пром да изкара едни пари. Тоест икономическо подчинение. Икономически и отделно вече училището, дето образованието е много нива от това образование, когато аз съм учил. Това също. Примерно, ние всички много обичаме 19 февруари, купуваме си там по ЦТА, носиме на паметника в София, айде на Левски. И там в другите градове, където си на паметниците на Левски. Всъщност Левски не е нито 19 февруари, нито 18 юли. Не, че някой знае какво е 18 юли. Рождения му ден. Рождения му ден, но ние някакси се радваме, че са го обесили. Левски е не е за еднодневна употреба годишно. Ти трябва да живееш като Левски. Той е пример. Той не е 2 карамфила там на паметника. Нали, кой съм аз? Извинявам се. Големия патриот се биеме в гърдите и се снимаме пред паметника. Това е вече... Тоест трябва да се върнем към великата си история, да си спомним кои сме, защото ти явно носиш образа на Левски в сърцето си, да кажеш с болка такива неща, че образованието ни е паднало. За съжаление, аз, примерно, малката ми дъщеря, докато не се бях развел с майка, отивам в училище, във 2-ри клас, викаш, учиме за Левски. Левски, Ботев, викам, малко не ви ли, ама отварям учебника, едно изречение за Левски, едно изречение за Ботев. Питам учителката, викам, това ли вие? Не, вика, те в 3-ти клас имат още. И аз, защото се напънах в 3-ти клас още по 2 изречения. Ние като сме учили, там Левски, Ботев са уроци. Да. По история. А тук за 4-5 години 6 изречения. За двамата. Турското присъствие.
Това е кощунствено да се много искам опитват. да отиде някой на някого на гости и да поприсъства, както турците са присъствали в Батак, да кажем. Веднъж се оказа, че в Батак тия па не били, колко разпраща, че били престъпници, защото са граждани на Османската империя, пък не се подчинявали, затова ги били изклали. Тогава над нас е бил извършен истински геноцид, нали, славянски геноцид. А се опитват, нали, да пренаписват история, да кажат, не, добре, присъствие, взаимодействие. Сега същото, аз много ме взривява такива фрази на европейски чиновници, които казват, ни доставяме оръжие на Украина за самозащита. Тоест, това е пак преобръщане на понятията. Каква самозащита, като... Как самозащита? Ти стреляш по мирно население, хвърляш, как ги кажа, аванчелищчета, лепестки, това са забранени боеприпаси. Не винаги са забранени, зависи срещу кого се използват. Ето. Но от скачащите мини, дето принцеса Даяна едно време, нея Бог да я прости, нали, се бореше, имаше фундация. В крайна сметка ги забраниха. Само да виж колко от скачащи мини има. Те са опасни, защото тя скача и те поразява тук, в тая област. Тоест ти си инвалид на 100%, обездвижен за цял живот. Сега се ползват, нищо са забранени. Те си вярват, че победителите не ги съдят. Само че аз знам много, дето са вярвали в това, ама не са победили Русия. Това е проблема. Тия хора история не учат ли? Дори и да не учат. Значи тази държава има толкова ядрени ракети, може да унищожи земното кълбо 10 пъти. 1% от тия ядрени ракети, другите да ги свалят 99%. Така че, а Путин беше казал, че на нас свят без Русия не ни трябва. Така. Не знам защо си вярват и че могат да успеят. Колкото и руснаци да загинат, Русия ще я има в крайна сметка. Тя воюва за правото си на живот. Тя, значи, тия провокации 8 години много и търпях. 8 години да избиват хора. Аз имах едни познати семейства в Донецк. 20-та година, 18-та си говориме там по WhatsApp, Viber, не си спомням. Как сте? Що сте? Добре? Там, бам, чува се, нали? Тя вика, че стрелят. Тревога има. Оттам вече бум. И жената вика, няма страшно, това е далеч от нас. Викам, бягате в мазето. А ние вика, вече знаеме, като изстрелят на къде пада, какво пада, има. По звуците се ориентират. Живеят. Под обстреля. Аз не знам тия хора дали ще могат да живеят. Колко време ще им трябва да живеят нормално. Имах един инструктор тук, то Донецк, сапьор. Те, нали, правят такива растяжки, дето гранати, мини. И вика, прибирам сега с Донецк, септември-октомври. Вървим с жената и срещу мене пая жени и аз почвам да правя лимбо. На улицата. Минавам така под паяжето, просто до толкова. Вече, а там даже и цивилните вече са свикнали с войната. Ще им трябва много време да се социализират. Това са кошмари. Алеята на ангелите, дето е нямало. Как може си такъв циник да кажеш, че как може си такъв циник да убиваш деца, а после да кажеш, да, това са глупости, няма такова нещо. Кога мислиш, че и у нас ще възникне тази смелост, понеже аз знам, че нашия народ е мъдър народ, знае, разбира нещата, въпреки че го лъжат. Аз имам предвид кога на официално ниво ние ще осмелеем да кажем, не ни трябва НАТО, не ни трябва Европейски съюз. Когато вземем властта? Властта. Ти си викай не 50 града. И всичките там 1000 села да излязат. Първо, те не гласуват.
Те са отвратени от системата. Те са отвратени и какво да правим? Да. Да оставим да си развяват коня, както си го развяват. Като не гласуват, има там цигани гласуват за пари, има държавна администрация гласува и те си осигуряват управлението. И после 4 години се вайкаме, че нещата са така и след 4 години се повтаря същия цирк и ако не е простото Киро, ще е тъпото Бойко или не знам си кой. Не, че са прости и тъпи, те са милиардери вече. Ние сме прости и такива тъпи. Хора, които отговарят за съдбата на страна, на държава с история. И аз вярвам като българка, че не дай Боже, нали, ако тръгват да вкарат Европа с война, нито един българин няма да воюва срещу Русия, а ще тръгне на страната на Русия. Обаче все пак, нали, по-мъжки искам някакво пожелание към България, защото ти имаш достатъчно чест, доблест да си тук, да имаш ранение и да говориш, нали, с такава скромност за такива сериозни неща, пък не говорим за война, която я има, а хората у нас живеят в някакъв, нали, в някаква мъгла. Аз пак ще си кажа моето, нали. На парламента пише Съединението прави силата. Целта е нормалните хора в България да вземат властта. Тогава имаме някаква сигурност, че няма да участваме на грешната страна или въобще на никоя страна. Както виждаш, Русия не трябват войници. А не е като Украйна посолствата да събират куцукерово сакато по държавите. Русия си има войници, така че ако някой дойде добре дошъл, ако не... Това е единствената гаранция патриотите, русофилите да се обединят, да се обединят около идея. Да кажем така малко грубо, майната им и на Тоя, и на Ония, и на който ще е там, Николай Малинов, Коцето, Моцето. Не, хората не са важни, идеята е важна. Идеята е важна. Ако ще, около който искат. И да спрат да се плюят, да се карат. Аз все още настоявам, че тия русофилски дружества, някои от тях са финансирани от Америка за България и така нататък. И те не са никакви русофили, просто разединяват русофилите. Така си мисля. За нас, какво си кажем? България е имало 1300 години и 50 вече, така че ще има и още. Това е със сигурност въпроса. Такива български мъже като... Да, не. Аз какво съм? Аз съм едно малко винче от една огромна машина. България ще има и просто или има лесния начин да го направим като хората, да отидем с избори, да променим всичко и да се върнем към нашите си корени, или ще стане по трудния начин, който дори гражданската война е война. Не е хубаво да става. Който не е бил на война, може и да иска, пак ще съм река, като тия украинците, дето са в Германия и в Холандия, съм ги виждал, дето побеждават всеки ден, ама не идват. Войната е страшно нещо, затова не е хубаво да стигаме до там. Да се обединиме, да се избереме, да се върнем към нашето българското, нормалното. Една история на един българин, който днес е в редовете на руската армия и връща нашия общ исторически дълг, пази нашата историческа памет и се бори за достоинството да се наричаме българи. Така че смятам, че това няма да е последния ни разговор. Надявам се всеки един от вас да сподели този разговор с близки и приятели, да знаете, че от България има българи, които днес са участници в специалната военна операция.